Петимата финалисти във фестивала за автори и изпълнители представиха по три свои песни и една на Beatles със собствен акомпанимент на китара. По време на една от моите песни Blind Man Told Me, хората запяха и моите колеги дори запяха и това беше изключителен момент, просто много специален. В музикалното събитие свои изпълнения представиха и момичетата от дует Paradox, които предизвикаха бурните аплодисменти на публиката. Посечни са всички хора и от огън ги е страх. Компетентното жури сподели сериозните си затруднения при избора на тримата победители поради силната конкуренция и оспорваната музикална битка. Беше тежко, тежко е било. Много тежко беше, толкова разностранни изпълнители, се гледаше в най-малките детайли, кой къде е сбъркал, за да можем да ги разграничим. Наистина много тежко. До последния момент променяхме, събирахме точките, те бяха адски изравнени. И наистина искахме, даже може би ако имаше повече грамоти, бихме дали две втори, две първи награди. Ужасно труден избор, прекрасни изпълнители. Всички бяха до голяма степен равностойни като музиканти, като изпълнители, като зрялост на творци. Затова и така, малко ми е мъчно, че дали, не на всички можехме да дадем тези чудесни награди. Аз като бард съм малко консервативен в това отношение и винаги търся дълбокия текст и не просто читав текст, но и поетичен текст. Текста, който ще борави с метафори, който ще рисува картини, който ще ни накара да пуснем сълза или да се посмеем. Имаше едно много високо музикално ниво, което е впечатляващо. Заради пандемията не успяха да дойдат 5 чужестранни артисти. Затова пък българските участници бяха много силни. Ние им аплодирахме, възхищавахме им се. Горда съм, че съм българка, като знам, че има такива момчета и едно момиче, които са на световно ниво. Все пак трудният избор бе направен и трима млади бардове бяха отличени в финалната тройка. Сръбският участник Марко Русов получи висококачествен микрофон. Иван Лазаров ще записва в продължение на 10 часа в звукозаписно студио, а голямата награда – китара – заслужено получи Константин Томов.